поредния риболов. От Балкана. Сега му подаваме кепчето. Не знам какво виждате. Обаче трябва само да си вземе въздух. О, това е много добро, бе. Еди, взе си въздух. Е, така го мушкаме в кепчето. Не успяхме. Ето готово. Пак го спуснахме. Еми така е. Телефони, кепчета. Това е положението. Поставяме вриците. Вижте, сега ще видите къде съм го изкачил. Интелигентна работа. Яо, мой чупче тук. Яо тук. Чакай. Съвсем лекичко съм те бъднал. Ето. Ето пак с мъничката кукичка. Вижте за какво става въпрос. Така.